Повод за искането са станали множество жалби от жители на селото, които потърсили съдействие заради съмнения за злоупотреби. С цел публичност и прозрачност на разходваните средства, омбудсмана Майя Манолова и председателя на Българския червен кръст Христо Григоров са предали на Сотир Цацаров и всички документи от работата на Националния обществен съвет по благотворителната кампания на БЧК за село Хитрино с настояване за пълна проверка на усвоените до момента суми. Основните възражения са срещу парите, които бяха преведени през социалния фонд, фонд социална закрила на Социалното министерство за възстановяване на пострадали сгради. Това са изграждането на новите 13 къщи. Апропо, 4 от тях не са готови. Хората ще посрещнат зимата на фургони, 4 семейства. И строително-монтажни работи в останалите пострадали къщи. Най-големите притеснения, съмнения, възражения, недоволство, оплаквания са от начина, по който са правени строително-монтажните работи и са изразходвани тези 5 милиона лева от социалния фонд за Хитрино. Втория източник на финансиране е дарителската сметка, която беше открита към Българския червен кръст и в която българските граждани внасяха всеки според своите възможности в знак на солидарност средства за подкрепа на хората от Хитрино. В тази сметка се събраха 2 милиона и 76 хиляди лева, които бяха изразходвани след решения на Обществен съвет с представители на всички медии и много институции и на който Обществен съвет аз и господин Григоров сме съпредседатели. Нека да кажа ясно, жалби по отношение изразходването на тези средства няма. До сега са подадени близо 70 жалби от жители на Хитрино с искане за щателна проверка на изразходваните средства.